Денят беше прекрасен. Небето ослепително синьо. А чистият и свеж ветрец сухаеше на есен и море. Винаги най-много съм обичал Барселона през октомври. Тогава, сякаш душата на града се разхожда из улиците. Пише Карлос Руис Сафон за родния си град в книгата «Сянката на вятъра». И по-нататък. Този град е истинска магьосница. Влиза ти под кожата и ти открадва душата, без дори да разбереш. Един от големите магьосници на Барселона с живо въображение твори в края на 19 и началото на 20 век – Антонио Гауди. Човек с необикновена сила, вяра и изключителен талант. Рожденото му име е Антонио Гауди и Корнет, произхождащо селско семейство, което по това време живее в Реус, на 150 км от Барселона. Рожденната дата на великия архитект е 25 юни 1852 година. Барселона започва да се развива стремително и да се променя още в средата на 19 век. През 1859 година строителният инженер Илдефонс Серда получава задача да изготви план за застрояване и разширяване на града. Според плана, улиците с квадратните блокови площи, подредени в почти идеална симетрия, трябвало да образуват мрежа от пресечени линии. Размахът на строителството изисквал нови специалисти, което довело до създаването на провинциалната школа по архитектура, в която през 1873 година постъпва Гауди. От 1887 година са първите съхранени работи на младия Антонио Гауди. Две големи осветителни дела на площад Регал и още две по-скромни, които били поръчани от общината на Барселона. Според съвременниците си, Гауди бил човек енергичен, с нисък ръст и сини очи, които до съвършенство умеяли да завладяват вниманието на събеседника. Имал силен характер, бил упорит до инатливост, фанатично отдаден на своята работа. Вечно търсиш съвършенство и никога не поддаваш се на колебания. Съдбовна е срещата на Гауди с текстилния магнат Еузебио Гюел през 1883 година, който мечтае да построи град-градина. Възлага проекта на Антонио Гауди и закупува участък с размер 15 хектара. Работата над проекта започва през 1900 година и целяла построяването на 60 къщи за богати семейства. Построени са само две къщи. Едната купува Гауди, а в другата се заселва поръчителят Гюел. Още в онези времена паркът се превръща в уникално произведение на архитектурата и признато произведение на чистото изкуство. За съжаление, проектът е спрян през 1914 година поради липсва на интерес към закупуване на жилища в комплекса. По-късно, градската управа става собственик на комплекса и го превръща в градски парк, известен днес като паркът Гюел. Гауди работи по проекта, вдъхновявайки се от заобикалящата природа и живописните пейзажи. Майсторът се ръководи от правилото на модернизма. В природата няма прави линии, затова в парка преобладават извитите и вълнообразни линии. Любовта към природата е видима не само в дизайна и архитектурата на парка. Преди началото на строителството тук не е имало никаква растителност, но Гауди е засадил растения, които успешно се адаптират към климата и ландшафта. Днес тук растат кипариси, борове, евкалипти, маслини и палми. Непосредствено на входа на парка Гюел
е голямото парадно стълбище, което отвежда гостите до центъра на композицията. Долната му част е украсена с ярка цветна леха. Тук е построен фонтан и е поставена скулптурата на Саламандъра, любимият герой от митологията на архитекта. В центъра на стълбите е поставен медальон със знамето на Каталуния, а върху него глава на змия. Изкачвайки се по парадното стълбище, достигаме до залата с 100 колони. Този парков обект е замислен като основно място за срещи на местните жители на престижния район, а именно като пазарен площад. Залата представлява внушителна по размери тераса, на която има не 100 колони, както пише в името, а 86, всяка с височина 6 метра, чиято функция е да поддържа тавана, който подобно на много обекти в парка има причудлива форма. Интересно е, че системата за оттичане на водата при валежи е скрита в колоните, а пейката, разположена отгоре, е огромен дренажен улей. Сводът е украсен с мозайки и има 4 масивни абажура, изобразяващи слънцето. Залата е с отлична акустика, поради което днес често е сцена за концерти. Голямата тераса, построена върху залата на 100 колони, била предназначена за пазар. За съжаление, Антонио Гауди не е имал време да реализира тази част от проекта. Вместо търговска площ, на покрива се появява прекрасна зона за разходка с огромна пейка във формата на змия. Пейката е призната официално за най-дългата, като дължината е 110 метра. Украсена е с най-обикновени отпадъци, останали след строителни работи, фрагменти от керамика, стъкло и лумен камък, които са събирани от много строителни обекти в Барселона. Авторът на шарките и колажите, поставени върху тялото на морската змия, е Юзел Жуджол, ученик на Антонио Гауди. Много от мотивите, използвани за украса на пейката, стават популярни едва десетилетия по-късно. Пейката е призната не само за най-дългата, но и за най-удобната. Факт е, че предприемчивият Гауди по време на изграждането й е карал строителите да сядат върху меката глина, която все още не била изсъхнала. По този начин се запазил естественият отпечатък на гърба, което е причина пейката да е изключително комфортна при сядане. Алеите на парка, с обща дължина 30 км, не са просто алеи за разходка, а сложна единна система, която обединява всички части. Архитектът нарича странно оформените пътеки птичи гнезда. Те водят до всички кътчета на парка и са богато украсени с растения, фонтани, причудливи пещери и беседки. През 1984 година паркът е обявен за изключителен паметник на архитектурата и е под закрилата на ЮНЕСКО. През 1904 година Гауди и неговият приятел Жозеф Байо и Фонт получават поръчка от Жозеф Батио за преустройване на сграда със скромни размери на булевард Пасел де Грасия. В тези години на Пасел де Грасия се издигат къщи на най-значимите каталонски архитекти-модернисти. На съседния участък се издига къща, построена от известния архитект и историк на архитектурата Жозеп Пуик и Кадафалк – Каса Аматлер. Гауди разширява приземния етаж и достроява шести етаж на сградата, предназначен за стаи на прислугата и за отдаване под наем. Напълно преустройва първия етаж, където са разположени апартаментите на семейство Батио, като оставя планировката на останалите етажи в първоначалния им вид. Къщата засиява с нова фасада и нов покрив. Могъщите опорни колони, които наподобяват крака на слон, привличат погледа, когато се приближаваш към дома.
Повдигайки поглед нагоре, към покрива изплува друг образ – на огромен гущер, извил зъбчат гръб. Фасадата е допълнена от малки, изящно окръглени балкончета, които като лястовичи гнезда са прилепени към фасадата. Самата фасада блести в множество цветни оттенъци, сякаш покрита с люспи на риба. Тук няма граници, няма ъгли. Възхищавайки се на архитектурата на Каса Батьо, Салвадор Дали казва: «Меки врати от телешка кожа». Стените на къщата действително изглеждат меки и податливи. Всъщност, в нито един друг проект Антонио Гауди не показва наяве толкова определено и символично новото, съвременното, модерното, както в този предпоследен проект на къща. Тази сграда, безспорно, е кулминация на образното изкуство на Гауди. Архитектът успява хармонично да съедини и ефективно да използва различни по характер и самобитност елементи. И всичко това, по поразителен начин, е подчинено на създаването на визуалния ефект на подвижност на фасадата. Каса Мила е поръчана на Гауди от неговия приятел Пере Милай Камс и съпругата му. Построена е в периода 1906-1910. Всеки етаж на 6-етажната сграда има по 8 апартамента. Вестниците от онова време дълго обсъждали достоинствата и недостатъците на постройката и всъщност почитателите й били малобройни. Множеството запазени скици показват продължителната работа на Гауди над фасадата. Извиващите се очертания на мансардния етаж, както и вълнообразните еркери, напомнят за изменчивостта и непостоянните очертания на пясъчен бряг, заливан от пенести вълни. Къщата е облицована с каменни блокове, чието монтиране е лично наблюдавано от Гауди, за да не се изгуби визията на вълна. Именно заради тези каменни блокове, безпощадните и критични съвременници на архитекта наричат чеговито сградата с прозвището Каменоломната. Перилата на балконите са изработени от ковано желязо и са основен акцент във визията на Каса Мила. Някои следователи на творчеството на бележития архитект ги наричат скулптури от метал, изобразяващи преплетени листа. Всичко това Гауди изработва с помощта на скулптура Бертран, като гипсови модели в размер 1:10. Покривът създава у посетителите усещането за диалог с фигури в маски по цвета на сънищата. Строежа на училището Гауди използва само тухли, които са подредени по каталонската традиция. Външно сградата не впечатлява с вида си, въпреки че фасадата и покривите леко напомнят Каса Мила. Тук архитектът залага повече на практицизма и оставя естетиката на втори план. Сградата се състои от 3 класни стаи, като преградните стени лесно могат да променят положението си, което прави училището малко чудо на функционалността, родена от въображението на своя създател. В проекта на училищното здание Гауди успява да намери съответстващо решение за носещата конструкция, чиято устойчивост се постига чрез външните стени, които с вълнообразната си форма добавят на конструкцията допълнителна твърдост.
Названието Саграда Фамилия показва, че храмът е посветен на Исус Христос и земните му родители Йосиф и Мария, или първообраза на християнското семейство. Гауди започва работата на този проект през 1883 година, като достига до идеята, че това е най-представителната сграда на нацията и решава да въплати в нея своите символични представи и идеи. Ето защо в оформлението на архитектурата на зданието използва скулптури, изобразяващи хора от неговото съвремие, в образите на библейски персонажи, както и символични изображения от флората и фауната на Каталуния. Всички фигури и сцени са свързани в единен пластичен разказ. Всяка от трите фасади е замислена като илюстрация на трите велики мисии на Христос. Източната е посветена на Рождество Христово, западната на страстите Господни, чрез изобразяване на пътя към Голгота, разпятието и възкресението, а южната, където е главният вход, е посветена на славата на Бога. Главната кула, която се извисява на 170 метра, символизира изкупителната жертва на Спасителя. Около нея са групирани 4 по-ниски кули с височина 100 метра, които са символно представяне на четиримата евангелисти, сплутени около Христа. Гауди започва строителството на катедралата от източната фасада, въпреки че гражданите на Барселона предпочитали да започне от западната, тъй като тя била насочена към центъра на града. Поради факта, че съоръжението има комплексен характер, на Гауди се наложило да изработи множество модели в различен мащаб. Целта му била да постигне окончателна трансфигурация на готиката или придаване на нов образ на готическия стил. Наред с религиозния контекст в работата на Гауди, който с годините става все по-религиозен, друг източник на вдъхновение за него е природата. Още приживе Гауди си дава сметка, че толкова монументален проект се нуждае от доста продължително време, за да бъде завършен. Архитектът взима решение да строи по вертикала и да завърши работата над фасадата Рождество. Така, в края на живота си, той успява да види първата завършена камбанария и да остави на последователите си точната картина на своя замисъл. След смъртта на Гауди през 1926 година, работата над проекта е продължена от Доменеч Согранес и Грас, който дълго време е работил с майстора. През 1930 година Согранес завършва работата над камбанариите и множество скулптури, сред които и кипарисът с гълъбите от алабастър на фасадата Рождество. Согранес умира през 1938 година и не остава никой, който да познава работата на Гауди от първа ръка. Франческо Квинтан поема да продължи строителството. Едва през 1954 година е взето решение да започне строителството на фасадата Страсти, възглавена от Квинтана. Работата по катедралата е поемана от още множество архитекти през годините. Завършването все още предстои.
Гауди оставя два модела на Саграда Фамилия. След смъртта на баща си през 1906 и племенницата му през 1912, той напълно се отдава на работата по Саграда Фамилия. Напуска къщата в парка Гюел и се премества в работилницата до своето последно творение. От 1914 година Гауди спира работа по всички текущи проекти и отказва да приема поръчки до края на живота си. Остава единствено отдаден на Саграда Фамилия. Задълго остава само това, което трогва сърцето на хората. Антонио